Хора, здравейте! В тази хубава и слънчева, топла сряда, където аз се включвам лайв, защото отново имам нужда да ви напомня за някои неща, да ви разкажа някои други нови, свързани с казусът на господин Милен Делийски. Посвещавам този лайв на него, като предварително бих искала да кажа на всички да не свързват лайфа ми с някаква предизборна кампания или някакво предизборно изказване. Съжалявам, че точно сега се налага да го направя, но просто моментът е изключително подходящ. Повода е днешното ни дело. Днес е 18 март и само след няколко часа ние имаме поредно дело с господин Делийски, на което ще се явим и не знаем за пореден път какво ще се случи. Вярваме, че най-накрая нещата ще се случат, но пак никой нищо не може да знае. Включвам се пред неговата сграда. Ето само още веднъж да я покажа. Както знаете, в един мой малко по-дълъг лайв разказах за това как господин Делийски най-подмолно се намърда между две наши сгради. Новата, която искаме да правим уж на зала за събития, и другата ни, само да изтичам и ние да ви я покажа. Ако желаете, може само да ми се включите в коментари, да ми кажете добре ли ме чувате, имаме ли хубава връзка, за да предприема други мерки. Ето я и другата ни наша сграда. Която обявих, че ще направим на паркинг закрит отново за града. Значи измина може би повече от година, откакто господин Делийски реши да се намърда тук. Официално този случай аз го обявих есента на миналата година, след хилядите въпроси на хората, какво се случва там, защо спряхте строежа на тази сграда. И аз набързо, т.е. не набързо, и аз тогава реших да разкажа за всичките неща, плюс цялата наша дългогодишна история с господин Делийски, за това от колко време работиме за него, като предимство за мен беше да покажа колко много той ни е помагал на нас. Прословутите ризи, които е купил, за които после чух коментари от една жена с положение в нашия град, но малко така с селски менталитет да се изказва. Ма какви са те слайфове, ма? Той забравиха ли как им купи ризи? Госпожо, нито разбрала, недоразбрала, се включвате в коментари, където първо е желателно да се запознаете обстойно с моите лайфове. Може би аз тогава трябваше да започна с това как нашият баща, свекърът ми, Айчо, небезизвестния Айчо барабаниста от Силистра, където го знае цяла България, бащата на Айчо Бенд, може би аз тогава трябваше да започна с това как той изтегли кредит от 30 000 лева. Преди 20 години 30 000 лева бяха много пари. Те и сега са пари, обърнати в евро, но тогава бяха много пари. Може би трябваше да започна с това как той изтегли кредит от тези пари, които изплащаше 10 години, за да инвестира в озвучението на децата си и в техния талант, защото те започват да работят в известно заведение в нашия град.
Въпреки че тогава чухме доста коментари от наши близки, нали, Айчо, как е възможно толкова много пари да даваш? Те още не са знае дали ще бъдат музиканти, не са знае колко време ще се задържат в това заведение. Но Айчо каза, не, това са моите деца, те са талантливи и аз трябва да инвестирам в тяхния талант, за да може те да представят своята музика и да се чуват добре. Те трябва да имат качествени инструменти, плюс апаратура. И така, с тези пари ние купихме апаратура, инструменти и започнахме да работим. Което тогава се заключваше само с едно ключе. И за нас тези апаратури, инструменти и клавири бяха много скъпи и много ценни. Надали неговата таверна тогава е струвала 30 000 лева. И надали по него време, след като сме изтеглили тези пари, ние сме нямали 100 лева да си купим ризи. Но не, ние сме предпочели да си облечем това, което имаме и да заложим на звук. Защото тези хора, които ще идват да ни слушат, да, те ще ни гледат, но и ще ни слушат. И което е много по-важно, да предложим качествен звук. Но аз това го спестих на хората, защото не мислех, че е важно, въпреки че сега го осъзнавам и дори искам тук само да си позволя лекичко да поздравя дядо Айчо, от който се уча и аз по същия начин да инвестирам в таланта на моите деца. Защото няма нищо по-хубаво от това един родител да се гордее с децата си. Аз с моите много се гордея. Сега може ли и тук така да се позиционирам, защото нещо ми изписва техниката малко. Нещо ми изписва, че връзката ми не е добра. Нека, ако видите, че нещо не чувате, моля да ми сигнализирате. И ето сега аз искам да започна с една публикация на господин Делийски в социалните мрежи, тъй като тези дни той е много активен там. И даже не само тя, а по-скоро две негови публикации ни провокираха, но за другата ще ви разкажа малко по-късно. През тази една година, в която господин Делийски се намърда тук, той взе решение да купи тази сграда. Така да ви завъртя. Ето е сградата на господин Делийски. Преди тази една година той взе решение да купи тази сграда на 3 март, когато беше в тогавашната негова зала Версай. На една маса с доста хора, единият от които беше господин Галин Саботинов, от който ние купуваме, той като пълномощник, от който ние купуваме фактически нашата си сграда. И те подмолно се споделят и си правят и си плетят техните кошници, господин Делийски да се намърда в тази сграда. Като обаче той не излиза с лицето си и с ясната представа, че той е купувача, а изпраща негови поставени лица. За какво говоря? Ето за това. Сега ще ви покажа. Само секунда ми дайте. Виждате ли добре тази публикация, която господин Делийски публикува в социалните си мрежи. Той влиза в кампания, както по-рано съобщи, че не искам лайфа ми да се използва за предизборна кампания или за някакво такова отношение, но той просто съвпада с нашето днешно дело, което ще бъде след няколко часа. Моля, обърнете внимание на това изречение. Аз може би трябва и така да ви го покажа. И тук мисля, че по-добре ще се види. Влизаме в тази кампания с отговорност към хората от област Силистра и с ясната цел да защитаваме интересите
на региона и на България. Сега ще поговоря малко какви интереси защитавате вие, господин Делийски. Вие тогава, когато взехте решение да купите тази сграда в последствие, не застанахте с лицето си. Не застанахте с лицето си да дойдете тук и да кажете, че вие искате да купите тази сграда и да си правите там каквото си правите. Вие изпратихте. Подслушва ли ме този комшия или ме гледа лайфа оттам? Ще няма значение, то толкова много хора ме гледат в момента. Прибра се. Прибра се комшията. Вие изпратихте, господин Делийски, поставено ваше лице. Ето го, вашето лице. Сега ще ви го покажа и него. Само секунда. Ето го поставеното ваше лице. Ивона, обичам те. Нещо важно сега трябва да съобщя на хората. Ето, това е предприемача Ивелин Неделчев. Предприемача Ивелин Неделчев дойде тук да се увърта около тази сграда и да споделя. Това го знам от господин Галин Саботинов. Ако аз ви лъжа, значи и той ме е излъгал. И да споделя, че се интересува от тази сграда и иска да я закупи, тъй като е замислил да прави да се занимава с овцевъдство. Не знам. Ето, ресторант Хармония е тук. Тук ще отглеждаме овце. Странна някаква логика. Впоследствие се е почудил пък, може би пък можело и да направи и жилищна сграда. Все още не е решил. Господин Делийски, за балъци ли не мислите? Не си ли мислите, че колкото и да сте подмолен, ние всичко го усещаме и вие няма как да ни направите на простаци, изпращайки ваши поставени лица. А на господин Неделчев искам да му кажа да се захване сериозно със собствения си бизнес и да обърне внимание на собствения си бизнес, ако има такъв. Не ви знам, господин Неделчев, не съм длъжна да знам всичките бизнесмени в града, но ако сте се захванал с нещо и се занимавате с нещо, то отдайте му се и просто се занимавайте с него. Не дейте да търсите други сгради, къде да купувате и да предлагате да правите щурци. Защото овцевъдство или овцеферма до атрактивен ресторант е недопустимо. Даже е много смешно. Сега, хора, няма да губя много време, защото виждам, че доста хора се включите. Повечето от вас са и тези, които са ме гледали в първия ми лайв. Тогава аз разказах за прословутата делба, която ние фактически имаме нотариално заверена и подписана от общината, но последствие господин Делийски, който става собственик, я оспорва. Аз искам да покажа в момента на господин Делийски какво се случи през тази една година, в която ние, благодарение на Господ и на нашите клиенти, успяхме да си плащаме вноските по кредитите ни, които сме теглили за тези сгради, до момента не функциониращи. Благодарение на нашите клиенти, на Господ, в който много вярваме, и на нашите гости, които ни посещават. Винаги искам да им изпратя целта и благодаря, че сме заедно. Ние, господин Делийски, успяваме да си плащаме тези вноски. Не мислете. Това са вноски на обща стойност от 16 000 лева. Искам да го кажа в лева, защото ако ви го кажа в евро, няма да случи така. Искам да го усетите като лева. Въпреки, че господин Делийски, какво са за вас 16 000 лева?
Няма никакво значение. Сега искам момент малко само. Малко не ми е удобно. Не си извисних и вятър духа. Искам да покажа с... така да седна. Искам да покажа през тази една година какво се случи. Първо ето само да ви запозная набързо с документацията, която показах и в предния ми лайв. Това е нашият предварителен договор с господин Стоименов, от който купуваме тази сграда. Имаме си протокол с решение. Ето го. Имаме си нотариален акт. Само секунда. Много бавно ми се случват нещата. Имаме си нотариален акт. Завеждаме си делба, за да отделим сградата на господин Делийски от нашата. Имаме получена заповед от община Силистра на 25 април 25 година. Вече ние сме получили тази делба. Тогава ще разполагаме с състояние от търговския регистър. Тогава ще направите е бил господин Галин Саботинов. И след като ги имаме тези работи хора, ние започваме да работим. Нашата сграда изглежда се в този вид, като на господин Делийски. За по-малко от месец обаче ние я превърнахме в това. И тъй като, може би тогава господин Делийски се оплаши от това какво ще се случи и колко бързо ще бъдем готови и ще приключим, защото миналия декември, както ви бях казала, ние щяхме да работим тук. Но може би той след като се е оплашил този факт, изведнъж при нас идва институция по сигнал. Ето го въпросния господин Иларионов, който живее на улица Юрий Венелин, който през тази една година аз никога не съм видяла. При нас дойде институция, която да спре строежа, защото е пусната жалба срещу нашият обект. И след тази жалба, въпреки че ние разполагаме с конструктивно становище на обекта за строеж, в него пише какво ще се прави, какво ще се случва. Въпреки това, че не разполагаме с такова становище, по-късно разбираме, че господин Делийски е новият собственик на тази сграда. Купувайки обаче цялата фирма на господин Стоименов за няколко стотин хиляди лева, естествено в лицето на неговата майка, защото той е депутат и депутатите няма как да купуват такива сгради. И след като вече той е новият собственик на тази сграда, решава да пусне жалба до административния съд за това, че решава да пусне жалба за това, че неговият подпис не фигурира никъде в тази делба. Ама как да фигурира някъде господин Делийски, след като вие ставате месеци по-късно собственик на тази сграда? Нали? Няма как да фигурира. Тогава, ето в тази жалба, искам само да ви намеря, хора. Чакайте да ви показвам. Тази жалба искам само да намеря последното изречение, в което пише: моля да ни бъде дадена възможност да допълним допълнително твърденията си, както и да отправяме допълнителни искания. Тези искания фактически
водят до протакването на нашите дела, които обаче не са пряко към нас насочени, а са към община Силистра, защото господин Делийски обича така да действа подмолничко и той да бъде добрия самарянин и не ни напада, не ни атакува директно нас, а ги пуска към община Силистра, демек те не са направили там нещо законно. И така той ни протаква до днес. Днеска сме на дело, повтарям. След няколко часа ние отиваме на дело, за да видим какво ще бъде развитието и какво ще се случи и аз ще ви държа в течение. След, както казах и в предният ми лайв, след всичко, което се случи, господин Делийски всичко, което направи, ето моите писма към неговата политическа партия, които съм написала, върнати са ми с обратни разписки, но за съжаление никой не се свърза с мен, за да ми даде някакво адекватно обяснение, защо депутат постъпва по този начин. И за това сега, хора, ако имате възможност, аз искам да ви помоля да споделяте лайфа ми, за да може той да стигне до ушите на господин Бойко Борисов. И аз искам среща с господин Бойко Борисов, за да му кажа какъв депутат е издигнал той в своята листа, че е начало на листата, че господин Делийски му е много благодарен. Аз искам да се срещна с господин Борисов отново. И отново искам. Не отново да се срещна, защото не съм срещала с него. Но аз искам да се срещна с него, за да му разкажа за господин Делийски и за това как той репресира едно обикновено семейство и не ги остава да работят. Сега още нещо, което се случи през тази една година, откакто ние сме в по-деликатни отношения с господин Делийски. Ето. Купуваме сградата, която ви посочих преди малко. Я направо да отида там. Купуваме, ето пак повтарям, чакайте чак къде съм бързо. Купуваме, значи това е сградата на господин Делийски, това е нашата така наречена бъдеща зала. И ние, след като нямахме възможност да вземем тази сграда, за която много пъти питахме господин Стоименов, той все отказваше да си я продава, защото нямало къде да си сложи стоката. Ето, после ще ви покажа и стоката. Ние тогава трябваше да купим съседната на тази сграда, ето я тук, която искахме да превърнем в паркинг за нашата зала, защото, както ви казах и тогава, нас ни задължават да имаме зала. Едно око ще хвърлим само и така набързо. Ето. Сега само да ви я покажа. Шуши! Ето. Това е сградата, която ние искаме да направим паркинг от нея, за който през тази една година ние работим. Получихме инвестиционният проект. Задействали сме всичко с нашите комшии. Ето тук всичките комшии, защото се оказва, че когато купуваме ресторант Хармония, ние купуваме главната част на Камашит и само там през нас минава главната вода. За да може да се отделим с нашите комшии, пускаме проект за вода на улицата. Да може всеки комшия да си има вода и съответно, и паркинга ни трябва да работи, след като ние имаме вече този проект за
вода. Сега можем да ви покажа. Искам да ви покажа проекта на паркинга. Само да го намеря, докато няма вятър, да ви го разлистя. Защото тук виж след малко е... Ето. Господин Делийски, ако имате възможност, гледайте и вие. Ето вижте. Ние работим. Ето. Погледнете. Как би... извинявам се. Погледнете как би трябвало да изглежда нашия паркинг. Сега само секундичка. Ето, по този начин би трябвало да изглежда нашия паркинг, когато бъде готов. Колите, ето как са поставени: вход, изход, автомивка. Ето, по този начин ние искаме да направим нещо за града. Ние искаме да направим, да развиваме по някакъв начин нашия град. Това ще бъде удобство за много хора, които, и тези, които живеят тук, и тези, които се връщат от чужбина за кратко. Смятам, че това е една много хубава идея. Ето ни го инвестиционният проект. Фирма i2Band. Фирма i2Band, господин Делийски, съществува от 10 години. За тези 10 години вие колко фирми сменихте и на колко фирми подмолно сте собствени? Ако искате, включете се в коментар и напишете. Нали сте много активни в социалните мрежи? Ето, работим, показах ви хора и паркинга, но искам да знаете нещо много важно. Тук от юли месец, ето ви видяхте, той е готов от юли месец, този проект. От юли месец 2025 година ние не можем да стартираме този паркинг, защото чакаме един документ от ВИК. И за този документ нищо чудно, че имате пръст и вие го слагате и за нашия паркинг. И това си го позволявам да го кажа, защото когато обявихме, че ще купуваме... Хора, нещо ми прекъсва лайфа. Ако мислите, че не се чувам, давайте ми някакъв сигнал в коментари. Аз вярвам, че вие имате пръст в нашето забавяне за откриването на паркинга на господин Делийски, защото когато купихме тази сграда и когато вие разбрахте, че ще я купим, подмолно искахте да ни се върне капарото от тогавашният собственик, за да може да вземете сградата вие. Вие искате да купите тук. Прекъсвам ли? Милена, прекъсва ли сега? Вие искате да купите господин Делийски тук цялата улица. И това няма как да стане. Сега искам да се върна. Само секунда. Сега вече не е. Добре, чудесно. Сега искам да се върна. Шуми ли ви тук, защото чувам нещо ужасно да шуми и мога да се вляза вътре на рецепция, обаче искаме се да ви показвам изградите. Или хайде първо да отида. Ей така, от тук ще мога ли да покажа? Сега от тук искам да апелирам господин Делийски да дойде и да обезопаси своята сграда, където вътре не знам дали ще се видят опасните отпадъци, както съм ви съобщавала и в предният ми лайв.
тук има шампуани, стока с изтекал срок преди повече от 20 години. 20 и няколко години. Господин Делийски, освен това сградата ви пропада, тя се руши и нашият сътрудник охрана, който стои там, ето сега ще ви покажа, е тази барачка и посреща гостите ни всяка вечер. Ето тук. Нашият сътрудник охрана немалко пъти е отпращал от тук. Немалко пъти е отпращал от тук бездомници, които са искали да се нанесат по някакъв начин. За съжаление, това е много тъжно. Но оставяйки ги тук, да, ние сме ги отпращали, нали, с чанта, с храна и така нататък, но оставяйки ги тук, без да знаем, те може да предизвикат и пожар. Пожар може да се предизвика и от всякакви други фактори. И не ми се мисли какво би станало, ако по тази улица започне някакъв пожар. Защото аз миналата седмица минах от този ад хора, когато на нас ни изгоря прословутата къща до градския пазар, където пишеше и в Кворум Силистра, че е горяла къща. Да, това е нашата къща. И добре, че съседната къща на нея, където покрива е засегнат и друга част от къщата, добре, че пак е наша, за да не се налага сега да се разправяме с комшии. Много е трудно едно такова положение, в което да видиш как къщата ти гори. Добре, че за щастие се е случило през деня и е нямало хора. И аз тук искам да отправя своите благодарности към пожарната в град Силистра, които бяха мигновено бързи. Дойдоха веднага 2 пожарни, дойде дори и директора на пожарната и потулиха целият пожар. За щастие няма жертви, всичко е наред, но аз не искам да си помисля какво би станало тук, ако господин Делийски се случат някакви такива неща с вашата сграда и тя започне да гори. Тя ще засегне и нашите сгради, които всъщност са застраховани, но защо трябва да е така? Нали? Така че, ето, пак ви разказах накратко за господин Делийски, който публикува в социалните мрежи, че влиза в кампанията си с отговорност към хората. И нашата кампания ще бъде позитивна. Чета ви сега в момента от тази публикация. Ето, виждате ли? Нашата кампания ще бъде позитивна, открита и близо до хората, с разговори във всяко населено място, защото вярваме, че доверието се печели с работа, честност и ясна визия за бъдещето. Току-що ви разказах как господин Делийски ни помага да работи. Толкова жалко господин Делийски. И знаете ли, чудя се, как не ви е срам да е? Какви хора сте вие да е? Хора, как не ви е срам след всичко, което разказах за вас и след цялото възмущение на града, вие отново да искате да бъдете водач на листа, да власт, да имате власт. Вие много искате да имате власт, господин Делийски. На вас ви хареса във властта, обаче тази власт не забравяйте, че тя е свързана с хората. Хората дават тази власт. И тук, не на последно място, ето ще мога ли е така,
Не на последно място, отдолу господин Делийски пишете: благодаря на ръководството на така и лично на господин Бойко Борисов за доверието да водя листата. Поемам тази отговорност с уважение и с ясното съзнание, че зад нея стои дълг към хората от област Силистра и България. Така. Господин Делийски, поемате с отговорност. И кой ви научи така да благодарите, бе? Много сте благодарен. Много благодарности. Каква отговорност поемате? Ох, фръкна ми документ, хора, само да каква отговорност поемате вие, господин Делийски? Като видяхме, целият град ви видя, какво искате да направите с едно семейство, работещо семейство, което вие искате да спрете. Ще вляза вътре. Хора, тук ли сме? Ще вляза вътре от рецепцията на хотела да снимам, защото тук много ми прекъсва лайфа. Освен това ми се разхвърчаха документите. Аз искам да ви покажа още документи, свързани с репресиите на господин Делийски. И освен това искам да ви пусна нещо, което много ме втрещи пак тези дни. Но вие трябва да го знаете. Искам да се с вас. Само една секунда, здрасти. Ми дайте да се вляза вътре. Ето, предвиждаме се. Съжалявам, че не мога да остана там. Хубаво беше да ви показвам сградите, въпреки че вие вече ги знаете и повечето от вас ги знаят. Но, за съжаление, имаме много вятър и документите не хвърчат. А това са важни документи. Ето ни сега тук. Рецепция на хотела, където няма кой да ни притеснява. И вятър няма. Само сега тук да си направя едно място. Виждаме ли се добре? Малко се поизморих, хора. Малко се поизморих да тичам, да бягам за господин Делийски. Да показвам тук на хората, на гражданите. Защото, нали, той иска да работи за гражданите, човека. Ето сега ще го видите как работи за гражданите. Бях стигнала до публикацията, където ви показах, че човека иска да работи с него напред. Според мен, господин Делийски, не се правете на големият патриот и да пишете навсякъде, че защитавате гражданите и жителите на вашия град. Видяхме ви как се включихте в протестите за тока, които стотици хора организираха. Видяхме ви как се включихте в протестите за тока и как участвахте в това. Нищо не направихте. Може би сте бил вкъщи, на дивана и гледайки лайфовете от чужд профил. Както обичате да правите. Сега по принцип, аз съм от хората, които се явяват на протести, господин Делийски. И в един такъв протест
на който се появих на сцената в центъра на нашия град, посочвайки публично вашето име и това, че пречите за развитието на семейният ми бизнес, вие се бесихте и решихте да посегнете на най-ценното ми, на моите деца. Замесихте ги в изкуствени скандали и ме накарахте да се изправям пред училищни съвети и да стигна дори до прокуратура, за да защитавам тях и да доказвам тяхната невинност. Само да ви кажа, че по всички институции, на които се явих и срещах вашите хора, по които накрая винаги ви изпращах много поздрави и напомнях, че има Господ. И искам да отбележа, че на повечето от тях им беше неудобно да ме погледнат в очите и извъртаха главите си. Но трябваше да се свършат работата, която им бе поставена от вас. Защото вие репресирате цялото ми семейство, господин Делийски. Не само бизнеса ми, вие посягате вече и на моето семейство. Нека да не забравяме, че лятото на Панаира имахме проблеми с още един ваш роднина. Нали? Ако се сещате. Дори за него аз подадох и жалба, но там нещата приключиха бързо. Както и да е. Важното е да сме живи и здрави. Господин Делийски, не закачайте децата ми. Знаете, че всяка майка е готова на всичко за своите деца. Така както и вашата беше готова да купи сграда за няколко стотин хиляди лева, само и само, за да ви помогне да пречите за развитието на хора от вашия град. Да пречите, чуваме ли се? Да пречите за развитието на бизнеса на хора от вашия град. Пречите на вашите граждани, за които вие говорите, господин Делийски. Защото вие искате да помагате на гражданите, искате да помагате на хората, но в същото време подмолно се тикате някъде и им пречите на тия хора да се развиват. Искам сега още веднъж да апелирам към хората, които ви следят вашата страница. За съжаление, вие сте ме блокирал и аз не мога да проследя кога вие имате отворени врати за срещи. Апелирам хората да ми изпращат вашите отворени врати за срещи. Аз искам да дойда на една такава среща. Не за да ви нападам, господин Делийски. Аз искам само да дойда с паспите си, ето е така, и да попитам до кога. Затова, хора, много ви моля, споделяйте на лайфа и ако видите такива отворени срещи, искам да ме информирате. Да, защото ние наистина развиваме града ни, господин Делийски, с нашия талант и с нашата работа. Ние не сме партия. Ние сме семейство. Ние сме фамилия. Разбирате ли? Ние не робуваме на партии. Ние сме музиканти. Не си мислете, че при мен не дойдоха предложения за партийна дейност от други партии, господин Делийски. Да, аз имах такива предложения. Но само да ви успокоя. Отказала съм всичко, защото не съм партийна личност. Аз съм музикант. Аз съм певица, семейството ми са музиканти и Айчо Бенд свирят на всякакви хора, на всякакви партии, по всякакви поводи.
Ние не се включваме в партийни дейности, защото сме музиканти. Музикантите са хора, които обичат да забавляват другите хора. А моята кауза, господин Делийски, е моето семейство, бизнесът ни и хората, които работят при нас. Разбирате ли? Сега след този лайв очаквам да ме помните пак, господин Делийски. Да. Очаквам подмолно, както и до сега, да ме помните дали с институция, дали с хвърляне на нещо в колата. Не знам, защото съм чувала, че правите и такива работи. Но искам да знаете, че ако нещо се случи с мен или с персоналът ми, с бизнесът ми или най-вече с семейството ми, аз ще хвърля вината върху вас. И вие ще носите отговорност за всичко. Ето, заявявам го публично тук. И ще се включвам на лайв. Във всяка една ситуация, в която ме поставите. Защото искам хората да знаят, те трябва да знаят с какво се занимавате. Един водач като вас, такъв лидер, какъвто искате да бъдете. Пресен случай мога да ви дам, господин Делийски, с една женичка, една много изнервена женичка, която вчера дойде, представила се е за вещо лице, позволила си е да влезе в частен имот и да снима, и тя е изпратена от вас. Сега аз няма да спомена нейното име, но чувство, че връзката ми пак е бавна. Аз към момента ще запазя нейното име в тайна, или поне до тогава, когато тя си прегледа малко по-хубаво документите от кадастъра и всички скици, с които вчера е дошла тук да ръкомаха, и ги е гледала наобратно и не може да намери там някакви си стълби или какво търсила и жената, не знам. Но е дошла с ясната представа да ни каже, че лятната ни градина не е наша. Ама, госпожо, какво е това нещо? Какви са тези безумия? Хора, аз вече започвам да се побърквам. Сега, какво да ви покажа? Документи за лятната градина, може би. Ето, значи това са пак тип инвестиционни проекти. Ето, от община Силистра, за лятна градина и 20 броя маси. Но защо ме репресирате, господин Делийски, изпращайки такива изнервени женички, които не знаят защо идват тук? Вие ще не изкарате, че тук нищо не е наше. Вие още малко ще кажете, че дюнера ви е ваш. Както лятото го бяхте споделил на девера ми, като се срещна с вас. Тези хората разправят, че аз съм ви взел дюнера. На вас ви се иска да не вземете дюнера, господин Делийски. На вас ви се иска вие всичко да вземете, защото видиш ли един ден във вашият вечен път, който ще поемете, не само вие, ще го поема и аз, и всички живи същества на тази земя, но вие ще го поемете с вашите сгради, с вашите имоти, с вашите пари, с всичко ваше материално, с всички ваши материални блага. Ето, женичката дойде и каза, лятната градина не е ваша. Ето, сега аз какво трябва? Пак да изкарвам тук документации, пак да показвам схеми и да показвам кое е нашето и кое не е нашето. Ето,
Това не е ли лятната градина с масите? Откъде ще го имам аз това нещо? Откъде ще имам аз такива проекти, ако това не е мое? И на всичкото отгоре, тази изнервена женичка, вещото лице, казва, че ние нямаме разрешително за строеж на този хотел. Ето, пак ваш човек, господин Делийски. Ето ми ги пак папките. Пак схемите. Ето ги. И защо го правите, господин Делийски? Защо го правите, например? Защо трябва да идват тук някакви жени, които се представят за вещи лица, и защо трябва да идват в моменти, в които нас не няма? Защо не идват, когато ние сме тук? Да говорим ние с тях. А не да си оставят номера и ние да ги търсим. Защото, госпожа, аз няма да ви потърся. Ще ми потърсите вие мене, след като се запознаете с моите документи, които снощи съм ви изпратила. Но моля ви, четете ги правилно. Помолете някой от кадастъра да ви помогне как се четат тези документи. Защото и аз не съм толкова веща в тези инвестиционни проекти, за да ви помагам как се четат. Вие казахте просто, че лятната градина ни е нашата, че ресторанта ни е наш. Ето го, и ресторанта. Нотариален акт за ресторант. Сега, хора, това е, което исках да ви кажа за господин Делийски. Няма да спра да си правя лайфовете за него. Съжалявам, че днешният ден, в който ние имаме дело и след няколко часа трябва да бъдем там, съвпада с неговата предизборна кампания. Не съм целяла умишлено това, не съм желала така да се случва, но явно няма нищо случайно. Съжалявам, господин Делийски, че лайфовете ви съвпадат с вашата политическа кампания. Сега малко само преди да приключа, искам да споделя нещо, което тотално ме изуми, обърка ме и ме накара да се съмнявам, дълбоко да се съмнявам в моите исторически знания. Може ли да ви го пусна? С ваше разрешение, господин Делийски. Това е едно клипче, което вие сте качил от едно събиране, което обичате да правите в залата, която вече не е ваша. И тук вие се изправяте пред тези хора да ги приветствате с... Нека първо да чуеме как и после да ви кажа. Честит празник на всички. Честит 3 март. 148 години, откакто България има на картата на Европа. 148 години, през които ние сме заедно в Европа. Моля? Не, аз не го чух добре. Искам пак да го чуете. Честит празник на всички. Честит 3 март. 148 години, откакто България има на картата на Европа. 148 години, през които ние сме заедно в Европа. Сега, уважаеми хора, вие разбрахте ли, че тази година, 2026, на 3 март се навършват 148 години, откакто България има на картата на Европа. И ако един лидер, ако един депутат, една толкова видна публична личност говори такива неща, това е срам и позор за България. Хора,
148 години. Еми, кога влязахме в Европа, хора? Аз вече се обърках. Аз си мислех, че е на 2007. Не знам. Не мога да коментирам. Но това нещо не ми дава мира. Един лидер да говори по този начин. Можете ли да си представите? 148 години откакто България е в Европа. Не знам. Не знам как да коментирам. След това, вие, господин Делийски, имате още някои изказвания, които обаче аз реших да ви ги спестя, за да не ви излагам. Защото знам колко е трудно да се изправиш в една такава голяма зала, пълна с хора, и да говориш на тези хора, да ги приветстваш. Изключително е трудно. Но някой от вашите пиари трябваше да ви напише реч, защото вие не можете да се изразявате. Господин Делийски, вие дрънкате пълни глупости. Освен това, може ли да забележите как сте облечен в традиционна носия българска и кетски. Традиционните носии български се носят с традиционните български цървули, господин Делийски. Но може би, за да не се чувствате като цървул, защото речта ви е адски цървулска, вие не сте сложил цървули. А сте решил да стъпите на може би скъпите ви кецове. Не знам. Нямам представа, но тази ваша реч е срам и позор за България и за този български народ, който вие искате да обедините и да помагате на гражданите. Нека да продължим малко нататък с следващата реч. Няма да говорим за политика. Може би двете изречения ще кажа само. На вечерието сме на избори, поредните 8 за 4-5 години. Излиза и нов обект на политическата сцена. Ще видим какво ще ни донесе той. Но преди всичко, ние трябва... Господин Делийски, вие събрахте тези хора, за да отбележите празника на България. 3 март, който по принцип според мен се навършваха 148 години от освобождаването на България от османско иго, но според вас се навършваха 148 години от както България има на картата на Европа и на всичкото отгоре, откакто България е в Европейския съюз. Вие събрахте този народ, за да празнувате празника и в същото време казвате, няма да говорим за политика. А за какво да говорим? И я още веднъж само да чуем. Няма да говорим за политика. Може би двете изречения се кажа само. На вечерието сме на избори, поредните 8 за 4-5 години. Излиза и нов обект на политическата сцена. Ще видим какво ще ни донесе той. Защо намесвате новият обект, който излиза на политическата сцена? И защо казвате на хората, ще видите какво ще ви донесе той? Откъде сте толкова сигурен? Какво ще ни донесе той? Откъде сте толкова сигурен? И защо го намесвате? Обикновено, когато един човек излезе пред толкова много народ, за да апелира нещо или може би да ги агитира, както във вашия случай, би трябвало да говорите само за вас, господин Делийски, и за вашата дейност. Защо намесвате другите обекти?
Страхувате ли се? Страхувате ли се от този обект, който излиза на политическата сцена? Защо се страхувате? Нали вярвате в себе си? Вие вярвате в себе си, във вашите възможности. Вие се грижите за гражданите в града. Разбирате ли? Вие купувате фирми за 100 000 лева, само и само да се намърдате между две сгради на едно обикновено семейство от музиканти и да попречите развитието на техният бизнес семейен и да ги принуждавате да плащат кредити вече 1 година за 2 нефункциониращи сгради. Продължавайте, господин Делийски. Продължавайте в същия дух. Може би така хората ще ви обичат и ще ви подкрепят, защото вие това апелирате към тях, че се грижите и ви подкрепят. Сега искам да кажа още нещо много важно. Моля само да чуете. Преди всичко, ние трябва да сме заедно, ние трябва да сме единни, защото пред нас е бъдещето на България. Пред нас е бъдещето на нашите деца. Пред нас е бъдещето на всички нас. За това трябва да мислим, за това трябва да действаме, за да бъдем сигурни, за това, че България ще пребъде. Благодаря ви, че сме заедно. Щастив празник на всички. Значи вие трябва да мислите за вас и за бъдещето, нали, за нас и за бъдещето на нашите деца. Искате ли сега отново да намеся децата си, господин Делийски? Децата ми, които вие изгонихте от ресторант Чевермето, точно тази година на 14 февруари. Да, на 14 февруари, когато участие в ресторант Чевермето имаха нашите колеги от оркестъра Табиет. Господин Делийски, ние сме музиканти, познаваме се с повечето оркестри, те са ни колеги, обменяме си някаква информация музикална и в него ден синът ми, заедно с племенникът ми, 24 годишен племенник, който учи за юрист, заедно дойдоха да си обменят една информация с музикантите от оркестър Табиет. Още докато не са влезли в заведението, се появява вашият Митко. Вашият Митко казвам, защото това е Митко, който вие му кумувахте на сватбата. Аз по друг начин не го познавам. Познавам го като Митко на Зорето мъжей. А Зорето е едно момиче, с което преди години ние имахме доста близки отношения, защото помня, че често сме празнували рождените дни на децата си заедно, канили сме се, излизали сме заедно, разхождали сме се децата. И в този ден, те са празнували там. Синът ми отива при оркестър Табиет да обменя информация и вашият Митко, господин Делийски, отива при него. Детето ми още не е стъпало при музикантите. Хваща го е така. Ти кой си е, моето момче? Не си ли от хармонията? Типичен селяндурски изказ. И синът ми е казал, да, аз съм от хармонията. Айде, бягай! Изчезвай, бягай на хармонията! И го е изгонил. Избутал го от ресторанта. И защо? Вие ми отговорите на този въпрос, господин Делийски. Вие, който искате да защитавате интересите на вашите граждани и да защитавате интересите на вашите деца. Защо ваши хора гонят мои деца от заведения за обществено ползване, където всеки може да си ходи? Защо? Как да не си мислят, че вие имате пръст в това? Господин Делийски, само едно ще ви кажа. Ако вашето дете дойде в моя ресторант, или ако детето на Зорето и Митко дойде в моя ресторант, аз никога няма да ги изгоня. Никога.
Първо, защото нямам право да се отнасям по този начин с деца, аз съм възрастен човек. Второ, защото нито едно дете не заслужава да бъде гонено откъдето и да е. Има си подход, има си начин, който за съжаление обаче много хора липсва. Аз никога няма да си позволя да изгоня което и да е друго дете, което иска да дойде в ресторант Хармония. Дори господин Делийски, нещо ще ви кажа сега и на вас. Аз никога няма да си позволя да ви изгоня и вас. Ако решите да дойдете в ресторант Хармония. Защото на доста поводи сте бил канен и вие не идвате. Защо не идвате? Защо не уважавате вашите близки, които ви канят? От какво се страхувате? Да не ви посрещна и по микрофона да ви почна за сгради и за папки и за зали и за това онова ли? Не, спокойно, аз никога не мога да направя такова нещо. Не мога да си позволя да ви изложа по този начин пред хората. Първо, защото тези хора идват тук да слушат Айчо Бенд и да се забавляват, а не да слушат за вас. Така че, господин Делийски, аз никога не бих ви изгонила нито вас, нито вашите деца, нито който и да е. И накрая, сега вече искам да приключвам, бих искала да ви кажа нещо много важно, господин Делийски. След броени часове, ние сме на дело. Това е дело, което вие водите с община Силистра. Ние се явяваме като заинтересована страна, но взимаме много по-голямо участие в него и по-голяма част. А вие нито веднъж не се явихте на това дело. Нито вие, нито вашата майка като собственичка, нито който и да е от вашия кръг. Явява се само вашата адвокатка. Затова сега аз искам да ви дам един съвет. Не ви заплашвам. Много моля само да не ме разберете погрешно. Искам да ви дам един съвет. Обадете се на вашата адвокатка, докато имаме време, и кажете, днес вече всичко да приключи. Да спре с нейните искания. Оттеглете си измислената и измукана от пръстите жалба и не оставете на мира господин Делийски, защото ще намеря всякакъв начин да се добера до вашите предизборни кампании, ще се интересувам и ще идвам на всяка една ваша предизборна кампания с тези папчици. С тези папчици, за да задам само два въпроса. Защо и кога? Така че, господин Делийски, ако вие не прекратите днес това дело, ще ви преследвам навсякъде, ще правя, ако трябва, всеки ден лайв за вас, докато не сложим край на тази измислена от вас помия. А ако днес приключи всичко, аз ще направя един лайв, в който публично ще ви благодаря, че най-накрая вие сте се вразумил. Имате време да си помислите, помислете си, 2:30 сме на дело. Надявам се, ще вземете правилно решение. Така че, пожелавам ви успех с вашата предизборна кампания, господин Делийски. С каквото мога, ще помагам. И с каквото мога, ще помагам. И ще ви
преследвам, но не искам да звучи преследвам като, нали, да се страхувате нещо или да... Просто ще идвам там в публиката и ще, ако, нали, вие в такива предизборни кампании, може би се дава дума и на гражданите или там в отворените ви врати. Не знам, не съм ходила до сега на такива места, но искам да ги посетя, за да задам своите въпроси. И след което да получа адекватен отговор от вас. Защото с вас вече нито можем да се свържем, нито се включвате по някакъв начин с някакъв отговор. Нищо. Благодаря ви, че ме изслушахте, господин Делийски. Между другото, да ви кажа нещо под секрет. Чувам, че мъжа ми ви е приготвил едни 50 000 евро за тази сграда. Помислете върху думите им. Ако предварително, в последствие не сте решили да прехвърлите фирмата на някакъв бездомник, както често се случва с такива хора като вас, помислете. Може пък предложението на моя мъж да ви устройва? Не знам. Но просто той ги е приготвил, защото на него най-много опасва. Тя е между две негови сгради. Това е, господин Делийски. За вас специално. 2,5 ни е делото. Ако сте в града, може да дойдете. Хубаво ще бъде да дойдете, господин Делийски. Ако сте в града. Мисля, че сте в града. Заповядайте. За да сложим край на всичко това. И ако го направите, ще си направя един лайв, в който да ви благодаря. Това е за всички хора, които ме изслушаха, не е за вас, господин Делийски. Хора, много ви благодаря. Продължавам да ви държам в течение на всичко, което се случва около нас. Дали ще има зала, дали ще бъде спортен магазин, дали ще бъде турски магазин за турски стоки, строителен магазин, тази наша сграда, няма никакво значение. Важното е, че сме заедно. Благодаря ви. Хубав ден на всички!